Мой специален гост, Маха Гуру Йоги Тан. Здравейте и добре дошли в Новото Познание. Но първият ми въпрос. Как започна всичко? Life started when I began to explore. За мен живота започна, когато започнах да изучавам. Who am I? Кой съм аз? Who are you? Кой си ти? What is this world? Какъв е този свят? Am I this body? Аз това тяло ли съм? Am I this form? Или тази форма? So it begins with exploring. Започна с изучаване. Am I consciousness? Дали съм Or am съзнание? I just the body? Или само тялото? Well, sometimes I identify myself with this body. Понякога се идентифицирам с това тяло или с това съзнание. The moment I identify myself with form, this body and consciousness, is chaos. В мига, в който се идентифицирам с това тяло и съзнание, настъпва хаос. Yeah, and during my younger days, И когато бях по-млад, I have a name. имах име. My name is Vijaya. Виджая ми беше името. So my guru gave me this name, Vijaya. Моят гуру, моят учител ми даде това име. And find life in this name. И открих живот в това име. It is not just a name. То не е просто But it's life. име, но е начин And на what is живот. life in form and in consciousness? И какъв е живота I във began формата that и journey. съзнанието и започнах по този път. And I'm in Bulgaria. И сега съм в България. Fantastic. Amazing. Прекрасно, фантастично е. Mysterious land. Това е една мистериозна земя. And here, I try to understand, I explore. И тук също се опитвам Life да here. разбера, изучавам живота тук. И какво научихте от него? What have you learned from that journey? From this journey, if we suffer, От това пътешествие it's разбрах, че ако because we страдаме, have craving. е в резултат на нашите силни Rejection. желания, отхвърляне, So невежество, what is delusion or reality? към заблудата към реалността. Но това като че ли се случва все по-често в умовете на хората. As if this happens more often in people's minds, the delusion. If they don't recognize delusion, Ако не разпознаят тази заблуда, then the mind terrain и тогава умът блуждае is full of sound and words, и той се изпълва само с Keep talking. звуци и думи. dialogues with themselves. И започват да си говорят сами на себе си, да водят that real? вътрешен разговор. Този разговор истински ли е? They are the observer, the witness. Дали те са They are the наблюдателите, listener, they are the observer. свидетелите, слушателите? Започвате да ме обърквате, гуру. You start to mix me up, Guru. Опитвам се да ви разбера I'm правилно trying to understand properly, и ще продължа с моите въпроси. but I will continue with my questions. Да. Смятате ли, че хората днес са по-отворени? Do you think that the current people today are more open? I think the people now Мисля, че днешните хора and in the ancient, и също и древните хора they are the same. много си приличат, те са Their еднакви. nature never change. Тяхната природа никога не се Their променя. essence never change. Есенцията им, същността им не се Just the променя. phenomena change. Просто проявлението се променя. Но това не е ли просто едно философско обяснение? Аз бих искал да чуя вашето лично. But isn't this just a philosophical explanation? I would like to hear your personal experience. When this is just a philosophical, then that is in the mind, in the intellectual mind. Когато говорим за философско обяснение, това е само в ума, But в certainly интелектуалния this is ум. not in the intellectual mind. Но това със сигурност не е в If it интелектуалния is in ум. the intellectual mind, it is certainly in the thinking, in the consciousness. Ако е в интелектуалния ум, то е в мисленето, в съзнанието. But this goes beyond that, Но това отива отвъд, beyond the thinking mind.
Отвъд мислещия ум. beyond the conscious mind. Отвъд съзнателния ум. So, the experience Преживяването. and the one who witness the experience. И този, който наблюдава What are преживяването. these experiences? These are phenomena, Къде- the mind phenomena. Къде се случва всичко това? Това е But the one who проявлението witness в this ума. experience, Но този, който наблюдава този опит, who is this преживяване, one who witnessed this кой е този, phenomena, който this наблюдава experience? преживяването, феномена, Where is he? проявлението? Къде се намира този? И And We have to find out this guy and how you work. и трябва да Who намерим is този this човек. witnesses? Как Who is the one работи? who witness? Кой е този, който наблюдава? Кой е свидетеля на всичко това? Things change. Experience change. Нещата се in life. променят, преживяванията се We променят have в ups and живота. Имаме нагоре преживявания, We надолу. age. When Остаряваме. we say we age, Когато кажем остаряваме, who said we age? кой казва, че Who остаряваме? is the one who said we age? Кой е този, който казва, ние The one who остаряваме? said he never age. Този, който казва, остарявам, той никога не остарява. обяснете ми. Please, give me some more explanation. Right. И така. If we want to find this form, this body, Ако искаме да намерим тази форма на това тяло, ancient wisdom said that it changed. древната мъдрост казва, че то се The променя. moment you see this body, В мига, в който видим това тяло, it liberated, it dissolved. и то се самоосвобождава, It's just in your разтваря се. mind that Просто he is в there. нашия ум остава The moment отпечатъка. the body manifests, В мига, в който се You're появи liberated тялото, at the same time. то се освобождава в същия момент, it is only in the mind. но само в ума. So if the mind recognizes this, Ако ума разпознае това, and the mind is liberated. тогава и ума е освободен. But if the mind do not recognize this, Но ако ума не разпознае това, then the mind will take delusion as reality. и тогава ума възприема заблудата като истинска реалност. And reality now is delusion. И тогава реалността става заблудата за ума. Не истината. Успява ли западната цивилизация да разбере всичко това, Do you което think that the казвате? Western world manages to understand everything you say now? Is the moment they prepare themselves in equanimity, В момента, в който се подготвят и влезнат в равнопоставеността of self-other, на аз и другите, good and bad, на добро и лошо, heaven and hell, рай и ад, in their concept, в тяхното разбиране, концепции, then the two horns on the bull, you will see it clearly. тогава двата рога на бика се виждат ясно. If he make that preparation Ако човек се подготви добре, without this dualism mind, без да има този дуалистичен ум, it's very pain initially. първоначално изпитва болка. Without Болезнено е. self and other. Без аз и другите. But if we watch Но ако наблюдаваме from the external world, от външния свят they change. промяната в него, There's nothing we can grasp. няма нищо, за което да се захванем. And the quantum physics now say В квантовата физика сега се the твърди, objective world is not real. че обективният свят не е истински. From the molecule, let's say from the body, От молекулите на from the тялото molecule to the atoms to the quartz, до атомите, до кварките, it's just emptiness. това е пустота. So form is not different than emptiness. И така формата не се различава от пустотата. But when they rearrange themselves,
Но когато right тези conditions, елементи се пренаредят при правилните условия, emptiness is not different than form. и тогава пустотата не е различна от And формата. life is beautiful. И животът е прекрасен. So if we were not to label Ако успеем да не слагаме in етикети dualism в дуализма, from external world to your body, от външния свят преминаваме към тялото, към нашето тяло. I'm good, I'm bad, I'm healthy, I'm not Аз healthy. съм добре, аз съм зле, аз съм здрав, не съм здрав. Your mind will affect how the body works. Мислещия ум въздейства върху работата на тялото. So the body will find its way И тялото си намира пътя to be in balance, да бъде в in a баланс, harmonious в state. хармония, So състояние на men have to хармония. learn this И трябва да се научим да правим in a това very natural way. по много естествен начин. So dualism here Дуализмът sometimes тук is in our mind. понякога е само в нашия ум. So it begins from you and the world. Започва от това разделение аз и света. So if we just let go the world, Ако успеем да пуснем Not to- света, differentiate first, първо да не се опитваме And then just да come to the разграничаваме, а да се фокусираме върху тялото. Да преместим senses. фокуса към нашите senses. сетивни органи and see how you function. и да видим как те работят. To understand ourselves and to understand the world. Да разберем себе си, да разберем как функционира света. And then to the space inside us, И след това да насочим внимание към пространството вътре в себе where the си, body and the world can appear there. където и света, и тялото се And see появяват how в this това body and the пространство. world is actually one. И да видим как и света, и тялото всъщност са едно. Then, from then, you can listen, you can see the world is beautiful. И оттам можеш да слушаш, You да go to гледаш и Red да Opium виждаш, че света е Mountain, прекрасен. Yeah, go there. Да отидеш на планина, The aroma there, the да се birds, наслаждаваш на ароматите, на вятъра, yeah, the changes. на промените. Then you are sensible, man. И тогава ставаш чувствителен. Without your dualistic mind, you're more sensible. Ставаш много You will по-чувствителен feel, без you'll be този more разграничаващ ум. Усещаш, You will feel the възприемаш, nature. усещаш природата. We do not grasp it, Ние не се опитваме да се вкопчим в нея, but we do not reject it. но също така не я отхвърляме. Just be Просто сме as it is. такова каквото е. It's very simple. Много е простичко. Initially is not to do any labeling Първоначално не трябва да слагаме етикети, and let go of the subject да object, даваме the dualism. наименование и да се отървем от субект-обект, от дуализма. Yeah. Once you let go of this, В мига, в който успеем да се then you освободим can от това, find that you're one with the nature. тогава можем да видим, че сме едно с природата. And I think whether you're Westerner or you're Asian, it's the same. И смятам, че и за западняка, и за азиатеца това е еднакво. С какво си обяснявате все по-материалното мислене на хората днес? How do you explain the more material thinking of the people today? The material thinking has been there Материалното мислене е било там since time where people do not recognize още от времената, в които хората не Their са own могли nature. да разпознаят собствената си природа. from a very necessity of life От потребностите на живота to development, към, modern development. към модерното развитие на света. I think these are all materialism, where if we want to say it, you want to acquire it and you want to have more and more. Смятам, че това е материализъм, който човек се стреми да го придобие и да има все повече и повече и повече неща. Yeah.
So the moment that we have this body, В момента, в който имаме това тяло, and if you don't recognize the function of this body, и ако не разпознаем, че това е просто функция на тялото, and how this body arise, и как то се появява, then you're attached to this body and the material world. и тогава си създаваме привързаности към това тяло и материалния And the свят. materialism is there. И така се появява That is one материализма. extreme. But there is another extreme. И това е едната крайност. А другата крайност We should not be so attached with this. е, не трябва да сме привързани към нищо от това. That is spiritualism. Това е духовността. No, we should not attach with this. Не трябва да се We just привързваме go към into the нищо. mind Просто влизаме в ума. and let the mind be very peaceful. И нека ума да бъде много But that is спокоен. another extreme. Но това също е крайност. Другата крайност. So if these merge, Ако тези двете се слеят, then I think life is beautiful. аз мисля, че тогава живота е прекрасен. Приятно ме изненадвате, защото I'm surprised very pleasantly. тук у нас Because here in Bulgaria, има голяма група от хора, които разсъждават точно по този начин. big group of people who think exactly that way. Гледам вашата риза, която много напомня и на нашите ризи. I'm looking at your shirt and it reminds me of our Bulgarian shirts. Увличате ли се от древна история? Are you interested in ancient history? I always, yes, Винаги съм се интересувал. yes. Какво от това, което знаете, се случва и днес? За нас в духовността, Do you have the skill to understand your mind? имаш ли умението да разбираш своя ум? Do you have faith in your mind? Дали имаш вяра в ума си? Do you always remain in this pure mind? Винаги ли оставаш в този чист ум? Do you have wisdom of your mind? Имаш ли мъдростта на ума? If you have, Ако имаш You're well всичко prepared. това, значи си добре подготвен. so the winter Така че зимата will check, will test you. ще те тества. И също, Lately, this year, тази година about the three brothers and golden apple. Гуру чу приказката за тримата братя и златната ябълка, This is fascinating. която е много интересна. For the normal people, За нормалните хора, for those who do за meditation, тези, които and медитират for those who seek the truth. и за тези, които търсят I think истината. three brothers and golden apple. Смятам, че приказката Something тримата братя и worth златната your while to put in ябълка effort. е нещо, което заслужава усилията да бъде Put it on the разбрана. priority list. И трябва да се сложи в приоритетите, в takes списъка for на spiritual. приоритетите на духовните For хора. virtual, for meditation, for За wisdom. добродетели, за медитация, за мъдрост. Да. В нашата култура има много такива приказки и легенди, които говорят на един друг език. There are many folk tales and myths that speak in a different language. Но какво ще ни кажете за културата, от която вие идвате? First, you Първо, learn to respect, се учим grateful for anything. да уважаваме и да сме благодарни To be за grateful. всичко. Да сме благодарни And to respect и да уважаваме. for those before you. Да уважаваме онези, които са In преди the нас. family, В семейството, in the corporate, в the бизнес society. средата, в обществото. without that respect, Без това уважение you'll never be successful in life. никога няма да бъдеш успешен в You'll be живота. someone very proud Ще бъдеш просто горделив човек and very self-centered. и фокусиран върху себе си. And it's not easy to be in a team, И тогава няма да е лесно да работиш в екип, to be in a family, да бъдеш част от to be семейство, in a team, in да a бъдеш corporate, част от екип in a society. в бизнеса или в Because you never обществото. learn how to respect others. Защото не се учиш, You never learn how не to знаеш respect как да those уважаваш who are другите, before you. не знаеш как да уважаваш предшествениците си. So first is to respect. Първо е уважението. The second point Втората част is to learn.
е да се учим. Is the path of learning. Това е The пътя path на of ученето. teacher. Пътя на учителя. Yeah. So the first path is path of the respect. Първият път може да го наречем And пътя the на second path уважението. is the path of Вторият teacher. път е пътя на учителя. So you always learn. Така че винаги се учиш. And learning is life. И ученето е живота. So that is the second type of life. И това е втория вид живот. Where consciously Където you съзнателно learn. се учим непрекъснато. So that is the path of teaching. И The това е path пътя of на teacher. ученето, пътя на учителя. So everyone is your teacher. И така всеки се превръща The в твой good one is your учител. teacher. The bad one is your teacher. Everyone Добрият is your човек teacher. е ти е You learn учител, from them. лошият ти е учител. И ти се учиш във всяка една And ситуация. that is how you grow И по този начин израстваш. to be adult and to be stable Израстваш, and ставаш to be стабилен able to interact with leaders. И също се умяваш да влизаш в взаимодействие с лидери. Yeah. So that is path of a teacher. И това е пътя на учителя. And in all trade, Във всички you индустрии learn. ти се учиш. Yeah, you learn. And the third И третото is about life. е свързано с живота. The path of life. Това е пътя на живота. What is life? Какво е живота? If you have this body, Ако имаш това and тяло, now you are into, let's say, the path of the respect, you have the body and ако those си по before пътя you. на уважението, имаш това тяло и уважаваш своите And предшественици. you are into the path of the teacher. Ако си по пътя You на learn. учителя, And you have competency. You have учиш skill. се, You have развиваш competency. своите способности и You умения perform well. и добре се справяш. Is that for life? Но това за живота What ли else? е? When you age, Когато остаряваш, where you go to? къде ще Where is отидеш? your destination? На къде си се отправил? And why are you here? И защо си тук? Then that is the path of life. И това е пътя на живота. Basically, I think for Asian, whether you're in Malaysia, you're in Indonesia, you're in China, Мисля, че за if we look at азиатските these three култури, paths, независимо дали са в basically we Малайзия, can understand Индонезия, Китай, тези са три основни опорни точки в културата. they manifest differently. Те се проявяват по Basically, различен you can see начин, these three paths. но можем да видим тези три основни пътя. Yeah. Сега ще ви върна в началото на нашия разговор Now we'll go back to the beginning of our conversation, и ще ви попитам така. and I will ask you the following. Кои бяха най-важните уроци, които научихте от вашия учител и кой беше той? The first teacher Първият учител is not a teacher, не е учител, the human teacher, не е човешки учител, but it's just from the, I would say, the nature. от природата, Yes, that was when I was young. когато бях много млад. I just love nature. Обожавах природата It's like miracles. и наблюдавах нейните чудеса. Then След това I have the teacher, the Theravada, we call it Theravada, След това имах those who учител teach self-liberation. в направлението Теравада. Това е направлението, което учи на самоосвобождение, самореализация. About self-liberation. Самоосвобождение. So then that time I have this name Vijaya. И тогава получих това име Vijaya Виджая. means victory. Виджая означава победа. Victory. Victory over yourself. Победа над себе си. That's very important. Това е много важно. Yeah. And then След това I have a teacher, имах учител we call the Mahayana, a greater vehicle, от пътя на Махаяна, teaching about love. който път учи за любовта. About love. Любовта и състраданието. No. Love. How you love. Любов. Как And where обичаш? is love? Къде е любовта? I learned
the moon in the water. И научих за луната във водата. Everything is illusory. Всичко е илюзорно. You are not that bubbles. Ти не си тези мехурчета във водата. Yeah? You are not that bubbles. You are not that ripples. But these are phenomena. Не си вълничките във водата. Те са само проявление. You are just water. Ти си вода. You are the ocean. Ти си океана. And everything will appear there. И всичко се появява там. Illusory. Илюзорно. If you learn this, Ако научиш това, only then you are able to love. само тогава можеш да обичаш. If you don't learn this, Ако не if you научиш don't това, practice this, ако не го you will практикуваш, be very attached. тогава ще with бъдеш your own много concept, привързан your own към view. собствените си концепции и възгледи. Perspective. A matter of perspective. И това е въпрос на гледна точка, на перспектива. You will have your view, and you will be attached with it. своя възглед и се привързваш към него. And you will never say that your view is like something, the moon in the water. И никога не би казал, че твоя възглед е като отражението на луната във водата. I learned that. И това научих. After I learned that, След като научих това, yeah. Okay, so illusory си казах, добре, всичко е to илюзорно. walk the path. Добре, как да вървя по пътя? Then I was in the tantra. След това влезнах в тантра So from традицията. Theravada, От Теравада, to the Махаяна tantra. до You see, тантра my life. традицията. From nature От to the природата Theravada, to the Mahayana, to the tantra. Теравада, So I Махаяна was in и tantra. тантра. And I have many gurus. И в тантра вече имах много учители. Yeah, many teachers. Tantra is where you assume the way the practice is like Тантра в практиките са the body, the gesture, your expression. тялото, It's like the expression жестовете, of the enlightened изражението. Всичко това е изражение на просветленото съзнание. The way you think Начина, по който мислиш, is exactly how the enlightened beings think. е начина, по който просветленото съзнание мисли. So that is how you learn tantra. И така учиш тантра. So we say that the body, И the казваме, speech, че тялото, sound, говора and the mind is и exactly ума that of the enlightened beings. са тези на просветлените същества. So your body, your speech, your mind is into the image of the enlightened beings. И твоето тяло, реч и ум е в образа на So просветленото the enlightened съзнание. beings image is in you and you are in the И техния enlightened beings. образ е в теб и ти си в тях. So that is a tantra. The Това е Buddhism тантра. Това е тантра будизъм. So in ancient days, these are very secret. В practices. древни времена тези практики са били Now it's много more open. тайни. Сега вече са по-отворени. So I have learned from the nature, Учих се от Theravada, природата, Mahayana, into Теравада, the Махаяна и в тантра. and now I am on the path of truth. И сега съм по пътя на истината. So nature pointing to the truth. Природата, която сочи истината. Theravada pointing to truth of yourself. Who are you? Теравада what are your посочва environment? истината за себе си. Кой си ти? Коя е твоята среда? The Mahayana pointing to the truth and how to share the truth. Махаяна, която посочва истината и как да я споделим. And the Tantra is telling the truth in everything, good or bad. И тантра казва истината във всяко нещо, и добро и лошо. Heaven or hell, Рай или ад, they are all in your mind. всички са в твоя ум. Their essence is empty. А тяхната природа, есенция е пустотата. See the essence. Виж същността им. Their nature is clear. Тяхната природа е ясна. Their appearance is just beautiful, perfect. Тяхното проявление If е you do просто not give any прекрасно, labeling. чисто и не му слагаме Because етикет. the moment you give a labeling, В you're in мига, в time който and му space. дадеш име, вече си във времето и пространството. And you're in the past, you're in the future, you're now. И си в миналото, в бъдещето, в настоящето. So now, what I learned is И това, което аз научих, just truth е at истина. every moment.
истината във всеки момент. Много бих искал този разговор да продължи, но вероятно ще намерим време за още една среща. Благодаря ви. Thank you. Благодаря ви.